колана, че пищи, да. Ето тя снима вече. Дай си телефона само да ти го да пусна звука. Аз ще си го пусна. Можеш ли? Знаеш ли как? Само да видя да не изглеждаме много зле. Здравейте! Понеже мъжа ми ме кара да шофирам повечко, за да се упражнявам, днес съм решила да повозя Славчо. Здравей, Славчо! Здравей! Как си? Много добре. Първо. Много добре. Радвам се за което. Наспали се. Как тръгна деня ти? С кола. на колела. На колела тръгнала. Ами, искаме да те питам първо, много ни интересува, като цяло всички хора, мен също, как реши да сложиш своя прякор човек жив човек съм в социалните мрежи? Всичко тръгна от съдебен спор. Здравейте на всички! Да не се задавите, че ме виждате. Игнатов съм от съдебен спор. Преди 7-8 години имаше един епизод на Жоро Игнатов на съдебен спор и Жоро Игнатов просто нещо там се случва в някаква махала и някакъв човек просто изкача бутова и вика, чакай аз да кажа нещо и той такъв, ма чакайте, вие като какъв се изявявате? И той му казва, като човек, жив човек. И отговора на Жоро Игнатов беше, ма вижте тук колко живи хора има. И всъщност... И ти оттам го запомни? Оттам, да, запомни го. И даже мисля, че точно тогава си направих Инстаграм и го кръстих човек, жив човек. Нищо не съм качвал, просто исках да си знам. И това всъщност е профил, с който сега бачкам. От много време го имам. Супер, много яко. Като цяло знаем, че се занимаваш с музика. Да. По-точно с рап музика, не чалга. Не е чалга, но даже не би го нарекал и рап музика, ако трябва да съм честен. Просто музика. А по принцип слушаш ли чалга? Здрасти. Извинявай. Няма проблем. А по принцип слушаш ли чалга? Айде, бабе, по-бързо пресечай. Миличката женица. Не. Зависи. Меди чалга ли е? Да. Айде. Сега как ще се разминем с този човек? Той даде назад, аз дадах назад. Назад. Добре, но предпочиташ да правиш, да, както каза, не го наричаш точно рап, но да. То какво се води? Някакво такова мелодично. Има рап елементи, по-скоро R&B. Маля, R&B звучи много олдскул, такова се едно 2012. Да. Кой прави R&B? Добре. Странна е музиката ми малко. Запознахме и те, хората те познават, но да ги запознаем така малко повече с теб. Аз съм си подготвила няколко въпроса, които сега ще ти ги задам в движение. Супер. Ако удариме, някой не се стряска. И смисъл, това е нещо нормално. Вече съм посетила един път Пирогов, в смисъл. Аз имам абонамент там. Добре. Значи сме си, така не, каквото и да стане. Да, отиваме на място, където знаем. Сме си VIP клиенти. Да, знаем си къде отиваме. Да. Освен ако не се ударим нещо по-лошо, тогава вече малко по-различно ще е. Тогава ще ни готвят сладко жито. Добре, задавам четвъртото въпросче. Кой е най-неловкият ти момент, в който си се опитал да флиртуваш? Да флиртувам? И си се объркал тотално, примерно, в това, което си мислил да направиш, а то съответно не се е получило. По принцип се смятам за прекалено хубав, че да флиртувам. То всичко се случва. Не, шегувам се. Сега тук някакви хора направо ще кажат какъв е той. Трябваш просто това е опасен чар и това е. Не ти се налага да използваш думи. Не си спомням да съм флиртувал като цяло. И като цяло не си представям да флиртувам с момиче. Нали? С момче? С момче ли искаш да кажеш, че си представяш това често? Да, но реших да не го казвам. Не, наистина не си спомням. Здрасти! Флиртувал. Намахай биш, но не намаха. Не знам, не разбрах. Да флиртувам с момиче и да има неловък момент. Ниче се е случвало. Не, най-вероятно се е, но в момента точно не мога да се спомня. Най-странното и най-неловкото е, че въобще ако съм флиртувал с момиче. Това е най-неловко. Да. Вторият ми въпрос е: кой е най-лудият начин, по който някога си се опитал да впечатлиш някого? Това е малко сходен на първия, но по-скоро като първо впечатление, което си се опитал пак да направиш. Аз по принцип се смятам за много откачен и съжалявам всеки, който ме познава по принцип. Малко по-така задълбочено го съжалявам, искрено. Но... този колан дали е достатъчно здрав? Ние ще разберем.
Ето това, аз винаги като някой ми зададе въпрос, аз съм просто такъв и не знам. Не знаеш. Не си спомням такива ситуации. Аз не съм чак толкова интересен като човек. Да. Като човек, жив Жив човек човек. съм. Аз съм просто човек, жив човек. Кой е най-странният фетиш или странен навик, който имаш? Фетиш не е ли друго? Добре, навик, мога... Ме кажи за двете, айде най-странният фетиш, примерно. Първо кой ти е и после... Ама фетиш имаме предвид от към друга гледна точка. Да, към... Колко неловко! Имаш ли изобщо, нямаш ли? Ако имаш, какъв е? Фетиш е приятелката ми. Топ! Добре, най-странният навик. Нали, в живота става въпрос вече тук, Да. нали? Най-странният ми навик е... Много е странно, като трябва да описвам себе си по някакъв начин. Примерно аз си обличам паршките наобратно. Това ми е доста странен навик. Така. Страхотен навик. Твоя какъв е? Айде бе! Не мога, мисля в момента и нищо не ми хрумва. Ще ми хрумне нещо. Дай бъде време, то ще си снима. 7 hours later. То не е навик, ама... Значи всяка сутрин първото нещо, което правя е да пия, буквално правя си кафе, пия 2 глътки от него, само и само за да мога след това да ходя до тоалета нормално. Това не знам дали е навик, ама го правя всяка сутрин. Да, то и аз го правя това. Май всички го правим. Да, мисля, че кафето го ползваме за това. Да, за разхлабващо, не за ободряване. Сега сигурно след като го гледам това ще си кажа, ето това ми е навик, що не го казах това? Със Сигурен сигурност, съм, зата човек. винаги под после. Дупка! Ох, добре. Добре. От кога викаш имаш книжка? По принцип имам книжка от 3 години, но Карам от седмица. не се притеснявай. Не, въобще не се Виж притесни. така, вече ми VIP карта, горе-долу всичко е точно. Да. Ако утре всички тайни се разкрият, коя твоя тайна би паникьосала хората, аудиторията ти най-много? Ти паникьосала. Да, някаква твоя лична тайна, която, примерно, не си споделял, по-лична е за теб. Ами, по-скоро детството ми, за което не говоря много. И случайно, ако наистина това се случи, хората ще са шокирани колко е мрачно детството ми, всъщност аз колко по-светъл и весел съм. Ето това ще е нещо, което ще обърка по-скоро В аудиторията. живота много често се случва така. Примерно и аз не съм имала хубаво детство, но някакси май това ни прави И аз така си мисля. по-силни, по-весели, Айде, няма чакам и влака да мине. Падна телефона. Телефона ли падна? Да. Добре. По-скоро, значи би казал, че е нещо от към твоето детство. От към моето детство, да. Да. За което много малко хора знаят и се надявам така да се стане, въпреки че някой ден мога да прещракам и такъв да отида някъде да си кажа всичко е така. Аз затова се страхувам, ако ме поканат в някакво Следващия предаване. епизод. Какво е следващия епизод? Ми ще споделиш за твоето детство. Ако живеем, нали? Смисъл. То това е първото, нали? То това е най-важно. Ако оцелеем след моето шофиране. Кой е най-неочакваният момент, в който си се разсърдил на приятел? Приятел. Или партньор. Пример, твой приятел или пък гаджето ти. Разсърдих се наскоро, много обичам така да казвам, той при 1 година. Някакъв човек на НДК, дето продава такива царевици, не знам, печна царевица, какво се нарича, и такъв ме разпознава. И идва при мен и ми казва, много си готин, аз много те гледам, той човек сигурно 40 години. И много ми се кефи. И ме попита, изкарват ли се пари от това, което правиш? И аз, да го излъжа, че се изкарват. И те, моите приятели, такъв, как ще има пари, сега ще ходим да го черпим дюнер. А то наистина отивахме за това. Наистина отивахме да ме черпят и направо викам, майко. Много ме изложиха и аз много им се разсърдих. Много. Исках да го излъжа, че изкарвам пари такъв да се направя на богат.
Не се получи. Добре, готина ситуация. Готина ситуация. За тебе не е точно готина. Не беше много готина тогава. Сега като го говоря, всъщност е смешно. Ако трябваше да направиш нещо незаконно, но без риск от наказание, какво би било то? Щях да обера най-вероятно магазина на Йетел. На Йетел? Защо на Йетел? Не знам, много искам. Или на Йетел, или на... Ето това на може да се Apple. върне към следващия въпрос за странния фетиш. Това ли да е? Да обереш магазина на Йетел. Аз си спомням като малък, просто то тогава не беше Йетел, не знам какво беше преди Йетел. Но даже няма значение, няма значение какъвто и да е магазин. Мога да е Viva.com, мога да е Йетел, мога да е A1. Ние всъщност не мога да знаем, ние сме набор 03, 05, 0... Global, аз си го спомням по принцип Global. Да. Може, Но е аз така, на снимката минавам съм го като виждала. малък и просто гледам този магазин и си казвам колко ще е яко да го обера. И ако мога някой ден, бих го направил. Наистина, е така. Добре, обираш го за какво? За устройствата, които са вътре, примерно. То даже и заради правиш? това, и заради тръпката. Не знам, защо ме привлича толкова. обереш Искам това да обера. Не искам банка, искам ето това. това е на въпроса за най-странния фетиш. Да, ето отговорих. Ето, значи не съм толкова скучен. Не си. Кой е най-лудия слух, който някога си разпространявал? Аз съм разпространявал за някого. Примерно, или за нещо, дори да не са за твои приятели, за някой, примерно... за някой, примерно, чакай, че се разсея, като една дупка тук. Примерно, и да не са за твои приятели, за хора, примерно, от социалните мрежи. Това не съм го правил, но мога да разкажа кой е най-странният слух, който фърляха. Са правили за теб ли? Да. Добре, кажи, че са гей. Малко така беше мисля. Аз гърмил. Тук, що съм гръмнал в TikTok. Значи това е миналата година. Добре, дръж се. Добре, дръж се. Тък му гърмях в TikTok. Вече много хора знаят за мен. Много. Майка ми баща ми. Знаеха някакви хора за мен. И аз пускам лайв в TikTok. Значи това е първи ми лайв. Аз преди само правих клипчета и всъщност пускам лайв и аз тогава осъзнавам, че хората наистина знаят за мен. И влизат около 500-600 човека на първия ми лайв в TikTok. И аз така викам, какво става това? И по едно време се започва някакви коментари, ама спам. Той има клип как прави еди какво си с мъж. И аз такъв се притесних. Притеснението ми още повече ми изигра лоша шега, защото аз такъв... Защо да се притеснявам, ако не е истина? Се припочи, да, примерно. И аз викам сега какво става. И така леко почнах да се ядосам и беше много странно. Изглеждаше се едно се ядосам за това, че хората знаят, разбираш. Да. И те сега не го правят, вече го няма този слух. Но беше много странно. Наистина, много хора го коментираха това. Различни хора. Не бяха даже фейк профили, някакви хора, които съществуват. Къде развоза? Тук какво има? Ето е уличка. Натам е много стръмно по принцип. Какво обичаш да хапваш, нали? Малко сменихме така темата, ама малко по-така отпускащи въпроси. Какво обичаш да си хапваш? Цял живот мога да ям пилешки хапки. И аз. Мале, това колко е стръмно. Човек, ти къде? Аз ли? Къде ме довели да Гошо бирата? Ти ме попита на къде. Ако бяхме отишли там, ще е много по-зле по принцип. Добре, че завихме на тук, реално. Ужас. Мале, да не ме видят някакви приятели. Такъв съдия е така оплашен и ще се ти отпозна. И примерно се настрал и трябваше да ти сложа от един памперс на сина ми. Наистина трябваше между другото. Аз ако знаех, че ти ще караш, Много се бавно. Ето тук не сме минавали, ако искаш. Да повторим. Кой е най-странният комплимент, който някога са ти правили и те е объркал? Имаше такова нещо и сега се опитвам да си го спомня. Предполагам, че някой може пак ти е направил някакъв комплимент и ти си го приел, че си... Почна сега тук слухове, бате, да не бях разказвал. Дали всъщност да не е наистина от мъж, между другото? Аз сега се замислям. То реално за да те е объркал, по-скоро, нали, ако ти направи мъж някакъв комплимент, би го приел, а той е сега примерно. Айде, ма бабички, не, аз човек направо. Преди няколко месеца си вървя, аз даже се бях барнал лекичко, не знам къде отивах, мисля, че
На рожден ден ли отивах се та. Бях се барнал. И идва едно малко, не много малко дете, ако аз съм на 22, той е бил на 15. Идва при мен и ми казва: много си хубав. Ма такъв с очарование. И аз мислех, че момиче ще ми го каже, то ми го казва момче и това не знаех тогава да ми се дигне ли самочувствието, да не ми ли се дигне. Абе, хареса ми. Май. Чули за тая зверската катастрофа, къде е направил това момче с Да. аудито, къде се е влезъл направо в автобуса? Аз първо не можах да разбера как всъщност се е блъснал в горната част на автобуса. После гледах клипа и всъщност е имал човек, той направо е отскочил, да, от бордюра. бордюра. Това е направо ужас. Да, Как е възможно това нещо? Добре, примерно, ето задавам ти въпрос в това отношение. Какво според теб, ако ти пишеш законите, какво би променил, за да не се случват такива неща по пътищата и да няма... Задължително щях да вкарам закон. Може би, ама то... Мисля, че го има. Със сигурност нямаше да дам, ако от мен зависи да дам книжки наляво надясно, нямаше да дам книжка и така на всеки, колкото и... Защото много хора се правят на добри шофьори, докато съм по време на изпита. Всички са такива. И в момента, в който примерно им дадат книжката, става съвсем друг филм. Аз имам приятел, който, доколкото знам, се е правил, че е много възпитан и така нататък. В момента, в който му даваха книжката, човека почна да кара с 180 по улиците. Тук този завой ще да го вземе с 120 сигурно. Дали ще да го вземе? Не знам, но ще да се опита да го направи. И щях да вкарам закон, може би да не се кара над 60 км в... Добре, даже на магистрала, виж, че ги има, примерно, тия закони, нали, в населено място да се кара никой не ги спазва. Точно, И нямаше, и сигурно нямаше да дам книжка... Какво трябва да направим, за да се спазват, примерно? Под 25 годишна възраст аз нямаше да дам книжка. Защото то младите правят глупости, по принцип. Да, верно. Повечето са такива току-що взели книжки. Да, то, дето е направил тази глупост, не е ли някакъв на 18-19? Да, той даже преди седмица е взел книжка. Именно. Какво, да. И даже и това щях да вкарам. Не знам дали е влезнало, дали се го има като закон или... Кое? Ами имаше нещо, че докато, примерно, първите 2 години, след като ти, нали, си взимаш книжката и първите ти 2 години, в които почваш да шофираш, трябва да се придружител, който е шофьор. И аз така знам, ама никой не го спазва. Нали, това. 2 години, не знам дали е 2 години. Мисля, че беше 2 години. 2 години ми струва много, ама може и 2 да е. Да, според мен, честно казано, каквото и да кажем, и ако ние пишехме законите, според мен глупавия човек няма как да го променим, така че... Топа лошото в България, че дори да напишеш най-хубавите закони, пак ще бъдеш оплют. Да. Пак ще бъдеш оплют. Да. Няма какво да се случи, защото пак ще има един... пак ще има един нещастник, който ще направи белята и тебе ще те обвиня. Да. Аз нищо чудно, те супер нападат това момче, той е виновно, но аз сега очаквам така да се обърнат нещата, че така, че и от пътя всъщност се е случило това. Абе, този тротуар, що е тук, бе? Да, е така, що тук знака е обърнат, сменен, те обвиняват шофьора, бе, що шофьора бил спрял там. Да. Аз четох някакви коментари, доколкото гледах май на светофар се случва цялото нещо. И остава и да не спре, и е червено. Май на светофар четох, че обвиняват шофьора на автобуса. Той какво общо има с това? Все едно ние сега се движим и някой се забие. Никво. Не сме виновни. Да. Много опасно. В моя случай е малко спорно. Да, в принцип. Ще се науча на втория подкаст, който правя с тебе. Надявам се да... Браснара ми, дето ме подстригва и така нататък, като отидох за първи път при него, той ми беше казал, докато ме подстригва, ми беше успокоил, да знаеш, че по принцип това ми е второто подстригване. И много ме успокои. И наистина не ме подстрига много хубаво. Извинявай. Сега подстригваш добре, обичам. Много по-зави сте, Киро. Не мога. Това човек като една смешна история на мен имаме подобна, само че тя е с моя гинеколог. Не знам, искаш да я чуеш да ти я разкажа? Аз за какво говоря изведнъж? Да, окей. Аз нямам проблем да разказвам. Защото е с твоята смешна ситуация, като за втори път и нали, след като родих детето ми, синчето ми, моя Самуил, обичам те маменце, да си жив и здрав. Отивам на профилактичен преглед при гинеколога си и понеже аз съм родила секцио с операция. И когато отиваш на гинеколог, знаеш, че слагате ни там разширители, които да те погледнат там отдолу. Да.
И те са по големина са те също, нали? И той гинеколога ми вика, аз съм ти сложил, слагам ти най-големия там разширител, който е, ти тъй си раждала. И аз казвам, доктор, аз съм родила, нали, секция с операция, не съм родила по естествен път. И той само гледа такова объркано, гледа ми и операцията и вика, верно, ама вече ще го сложи. Направо ти казвам, да. Ева ти историята. Да. Добре. Ето, че не е лесно да си опознаем момиче. малко... Не, защо не е лесно? Как би се описал с 3 думи? Да запознаем малко Човек, хората. жив човек. Човек, жив човек, да. Точно 3 думи те описват. Жив човек си. Точно така. Добре. И това е... Какво обичаш да правиш през свободното си време? Какво обичам да правя през свободното си време? Абсолютно нищо. Това е най-якото. Чилваш Свободното си. ми време е именно за да не правя нищо. Чилваш си, Така. почиваш Даже си. в момента съм в период, в който цъкам GTA просто е така. Да. Си цъкам GTA и въобще даже приятелката ми се сърди. Даже вчера се къпе, връща се и ми каза, ако разбера, че в момента, ако те видя, че играеш, ще ти се разсърдя. И съм такъв направо съм. А тя също казва го на шега, тя сам не ме критикал наистина, просто беше сигурна, че отново играя. Да. Добре. Как реши да почнеш да снимаш, примерно, съдържание за TikTok? Наляво май не сме карали. Наляво, да. Наляво. Съдържание в мигач, няма TikTok. проблем. 10 мигач, пусни зами наляво ли? Да. Супер. Не ги интересува къде отиваме. А, Какво те вдъхнови да правиш съдържание в TikTok? приятелчета, рапърчета, те са Насио и Фюри, може да не ги знаеш, но хората, които гледат, сигурно ги знаят. Преди година и 6-7 месеца качиха някакъв TikTok, в който просто ставаше въпрос, еди, кой си идва в квартала ти? И нещо се базика там с този маняк. И всъщност това нещо тяхното направи за една вечер 100 000 гледания в TikTok. И аз гледам клипа, гледам гледанията, викам сега, това защо стана така? На какво се дължи цялото това гледане? И съм такъв, и аз мога да го направя. И направих подобен клип и направих, не бяха 100 000, но направих 70 000. И това чувство, че всъщност някой те гледа, те вдъхнови да продължиш да го правиш. И в продължение на една седмица аз качах видеа, качах и накрая всъщност те всичките гърмяха, но едно гръмна супер много, в който клипче, който беше 10 секунди, нещо се насухо си от един месец и приятелка ти каза най-тъпия виц. И аз се смея, то смеха беше смешното в целия клип. Да. И това нещо направи 300 000 гледания за супер малко време. Всички хора мисля, че трябва да отправим една така като молба към всички млади хора, които искат да се развиват, независимо в каква сфера, че когато си кажеш, аз мога да го направя, защо пък не? Това е. Да. Кажеш ли си, и аз мога, а не, какво ще стане? Не да се възхищаваш на някой, който, примерно, нали, да се любоваш на хора и да си мислиш, че нали, аз съм по-малко от този и така нататък. Нали, това не трябва да го има в хората. Всеки път си казвате и аз мога. Да, една молба към всички хора. Всички можете да бъдете по-добри от това, което сте в момента. И да, и никога не имайте идол. В смисъл, не трябва да имате идол. Да. Защото не може да бъдете си сами идол за себе си. Кой го беше казал, сега ще не са мои думи, но ако имаш идол, единственото нещо, което ти мога да направиш е да стигнеш неговото ниво, но не и да надградиш. Точно, затова не трябва да имаш идол. Да. Не мога да се спомня обаче кой го беше казал. Да, защото, примерно, ти ако имаш идол, както казваш, този там рапър, който те е вдъхновил, има 100 000, примерно, гледания. И ти ако си му бил идол на него и си кажеш, аз ще направя 100 000 и нали край, примерно, и до там ще си остане, нали? Няма да се развиваш повече. И Shadow Hex много ми помогна. Поздрави за тебе, братле, Shadow. Много любов. Той беше реагирал на този клип, дето също много гледам в TikTok. Оттам някакви хора разбраха за мене. Аз качих още няколко видеа и той на всяко реагираше. Браво. Което беше супер яко. И топ, да. Коментарите му бяха позитивни. Примерно не беше от типа на това нещастник, кога ще спре да ми излиза, примерно. Дали да дам назад на кръстовището? Че няма. Имаше малко котенце под колата. Ето, даже пред нас тича. Добре, пред нашата, добре. Внимателни сме. Мъничко. Мет. И той не се обърна, се едно ме чу. What?
Да, добре. Да, това ме надъха, всъщност. Затова започнах с TikTok-а. И то всъщност направих някакви образи, които до ден днешен са много легендарни. Много яко. Добре, примерно, делиш ли, разграничаваш ли образът ти, който е в TikTok, като прякора, че човек жив човек съм с Славчо, който си е Славчо. По нали? принцип да, но имам приятели и много хора, които са ме виждали на живо и сме се заговаряли за по 15-20 минути. Аз винаги обичам, ако някой ме спре, да не е просто дай снимка так. Аз даже ги разпитам някакви работи. Искам Да, има смисъл, обичаш да си разговор. говориш Да. с тях, Искам да да има видя, че комуникация. всъщност не че съм някой, но да видя, че наистина не съм нещо повече от тях. И Път е като при Гоша бирата. ама Същия, това само пъзна че надолу, да. Какво обяснявах? Да. Не, всъщност не се сетих. Наистина не Обяснява, помня. че аз те питах дали разграничаваш Да, образа си сетих и се. ще ти каза, че обичаш да комуникираш с аудиторията си, Да. когато те И срещнат. Не. много хора от тях са ми казвали, че съм същия като в TikTok, обаче то не е така. Има много голяма разлика. Да. Много голяма. Може да съм забавен, може пак да съм си идиот, но със сигурност не съм точно той идиот, който е в TikTok. Наживо съм Ето по-голям ти, идиот. както каза, когато имаш свободно време и когато Славчо си е Славчо и Много е скучен Славчо. И Наистина Славчо си е почива така много вкъщи, скучен. Да, да. той е, как се казва, домошар. Така ли беше думата, в домушар, която да. после Обичаш да слизам се стоиш вкъщи? Да. вкъщи и да се чилваш. Много голям домошар. Значи аз ако излезна, съм такъв, искам си вкъщи. Да, Направо много обичам да съм вкъщи, не знам. на музиката. Да. Как започна? Страхотен въпрос, как ти хрумна? Не знам. Бой, това куче, що тича срещу нас, бе, брат? Май Той иска да искаше говори просто от да- Пирогов. Майко, ти представи това да карахме по-бързо, човек. Това Не. директно заминаваш това куче. Лудото куче направо. Директно не в Пирогов, трябваше да звъни на погребална агенция. Мале, ще е много гадно Той това. е пиян ли е, бе? Той ли? Какво прави? Видя ли го на... Да, аз даже знам кой е наистина. Добре. За музиката, какво те вдъхнови? 100 кила. 100 кила, При бейбе. 15 години сигурно. И пак си казах, щом той го може, що и аз да не го мога. Да. Това беше чувството, което изпитах. После, в последствие ме надъха много секта и те сигурно хората вече са го чули това. Да. Казах ми, че много звучи като него, въпреки че, я знам. Но, примерно, приятелката ми казва, защото тя слуша и двама ни, тя не вижда нищо общо в гласовете ни. Той па ми казва, че, нали, шадаут за секта, много любов. Той па ми вика, много звучиш като мен, много това. Милички, ами той. Да, секта много ме надъха, защото всъщност видях, защото аз много харесвах стила, който той избухна всъщност с този бум-бап. Аз много го харесвах и не очаквах обаче, че в България ще се харесва. Да. Обаче той ми доказа, че ще се харесва и много се надъхах да го правя. Впоследствие ме надъха Симбат, защото аз бях в една дупка, бях изпаднал, защото нищо не се получаваше. Аз правих 100 гледания на песен за 6 месеца, Да. което е малко... Все едно само аз я гледах. Виж, и мисля, че тези 100 гледания са мои. И бях в една дупка и Симбат, без да подозира, шадаути за него, без да подозира, ме измъкна. Това много прилича на Божана, между другото. Не е тя, а много заприлича на Майко, нея. на ко съм да я ударим този камион, видя ли? Всичко видях, даже живота си на лента. Много Да, не. Симбат ме измъкна от дупката без да иска с неговата музика. И той е причината да продължа. Ако Симбат не съществуваше като изпълнител, сега нямаше да си говорим. Нямаше Йо, да правя музика, Поздрави. нямаше да прави TikTok най-вероятно. Поздрави. Поздрави на Симбат, много целувки с тебе. Наистина, много любов. Да. Аз тук Добре. ще шадаут на всички направо, защо не ги викнахме? Добре, айде на втория подкаст. Аз я познавам. Аз И ти ли? Да. Бах ти кефа. Ето имаме общо. Супер. Познаваш Обща ли... приятелка. Знаеш ли за Бийонсе? Тук, владайската Бийонсе. Не, по принцип Бийонсе. Да. Ето, двама общи имаме вече. Чокни. Чакай, че викам да не да има някаква владайска Бийонсе Не, изгледала ама ще е някаква... много смешно. Да. Как стоят тук направо са като някакви Да гангстери. кажем за хората, че си от Владая, както Да. и аз съм от Владая, така те Абе, срещна. селяни! Пълни селендури сме. Да. Какво да ти кажа, човек, жив човек съм, за да... В края на деня, за да не станеш мъртъв човек съм, ти предлагам, братле, да слизаш и до следващия път. Ми ще слизам, какво да правя? Топ! Спирката ти беше тук.
До следващият път. Горивото свърши точно на време.